Холдън наистина те харесва. Да, преди да се превърна в маса за коктейл. Значи е било истинска среща? Да, опитвах да бъда мила. По някаква причина, след като станах онлайн идиота на деня, тази мисъл не ми хрумна. Не знам какво да правя. Ядосваш се и когато те правя звезда на шоуто си, и когато те уреждам с готино момче, с нищо не може да ти се угоди. Права си, Лондон. Вината е само моя. Не, не цялата. Малка част беше и моя. Съжалявам. Благодаря. Но пък как се издени с Холдън? А той е сладък. И свободен. Сега, когато Кърби дойде за теста, ще се отпусне от релаксиращите звуци на капеща вода. Блуп. Искаш да се отпусне или да ходи до тоалетната? Не. Това бебче... Това бебче е точно за него. И виж това. Приго, водопадът ми не се чува. О, стига! Не може да бъде напрегнат този стол. Кърби, точно на време. Идвам да кажа на госпожица, а то това е лър, че няма да мога. Не, можеш. Знаеш целият материал наизуст. Например, къде португалският е основен език, освен в Португалия? Това е лесно. Ангола, Бразилия, Кеп Верде, Гвинея Бисао, Мозамбик, Макао и бразилско барбекю Бентос. Най-хубавите картофки от тук до Сао Пауло. Ако отидеш в Виетнам, с какво ще смениш доларите? С донги. И най-добре тази седмица, защото са силни. И съм сигурен, че знаеш кой е националният танц на България. Кой не знае? Това е граувското хоро. Танцуват го на място, но трябва да се движиш надясно. Диги-диги-да, диги-диги-да, диги-диги-да. Иначе танцуваш дивашки, изглеждаш глупаво. Видя ли, знаеш всички отговори. Да, но пак не мисля, че мога да мина теста. Но го мина. А? Поне раздела за страните по света. Не разбирам. Коди, осъзнахме, че вместо да ти помагаме, само повече те изнервяхме. Решихме, че най-добрият начин да ти помогнем да вземеш теста е да те подмамим да мислиш, че не си на изпит. Госпожица Тутуейлър видя как отговаряш на въпросите на видеоекран. Толкова години да не знам, че танцувам граовско хоро грешно. Да, номерът е в бедрата. Движете се надясно. Знам, видя, хубаво е. Взехме камера от Лондон и я скрихме в тази ябълка. О, плодова камера! Много умно, момчета. Благодаря ви. Щом вие вярвате толкова в мен, как да не повярвам и аз? Госпожице Тутуейлър, дайте и останалия тест. Госпожице Тутуейлър! Е, сега, тук е страхотно. Дами и господа, представям ви завършващия клас на гимназия Седем морета! Пораства толкова бързо. Дали ще си дойде за празниците? Дано не в деня на благодарността. Няма да насмогна с храната. Сега ще прочете имената на учениците по азбучен ред. Кърби Морис. Това е. Като носител на титлата, най-вероятно да успее и най-красив в класа. Искам да благодаря на учителката си, госпожица Тутуейлър, и на двамата си наставници Зак и Коди. Без вас нямаше да си взема дипломата и да заслужа повишение. Разчести място на хладилника, мамо! Честито! Браво! О, Боже, беше под мен. Много се гордея. Ела тук, дребосъко. Благодаря, момчета. Само още един въпрос. А, и какъв е той? Кога е балът? Записът е осъществен в студио Александра Аудио.